funky man. Okay, hi everybody. You know who it is, Young Kid Rex, or another name, Ricardo. We're coming into you with another game called WWF No Mercy. And I want you guys to enjoy this video. Yep. As I know who I'm gonna be, just worry about yourself. Okay? Bye. Oh yeah, let's take a trip. Just sit back and light a split with this and don't slip on a funky dope track. Jump back. Здравейте ви, боксери, аз съм Спарко или как ме познате по рисетата Суке, не. И да, днес аз ще снимам не Спарко, защото аз продължавам епизодите на WWF No Mercy. Да, давам му ги, не ми трябват. Да, само ако ми кажеш за коя титла си играл. World Heavyweight, май. World Heavyweight? Добре, значи ще игра тогава като 3 Хикс. Точно, с него играх. Верно ли бе? Да. Добре, давам continue. Тук да махна жалката мишка, дето ми пречи. Извинявам се, ако не е с голямо качество. Тук не могат да се сменят правилата. Абе, знаете за какво става въпрос. Трябва да победа този Така Мишиноки. Така Мичиноко. Цункай хуй. О, направо го смазвам този пич. Само че камерата искам да си я махна, че малко ме дразни. Така. Ти с камера ли играеш? Не. Реплея не е зле, обаче камерата е малко тъпа. Точно. То направо го смазвам. Бах ти изрода. Аре бе. О, yes. И да, ще продължавам епизодите на No Mercy. Той Спарко не му трябват. Или сигурно му мързи да ги прави. На мен пък ми е интересна играта и... Ските за какво става просто. Та играта е за Nintendo 64, това ако не го знаете сигурно. Но не го знаете, знам ли ви. И с емулатора играя, Project 64 се казва. Емулатора играта е WWF No Mercy. Абе, много от вас сигурно са играли, какво се правят. Ако питате за линк, значи просто няма да ви коментирам. Защото това е жалко. О, то ме контрирава ти добрия. Линковете се намират в Google. Да, принципно в Google мога да се търси нещо. Един сайт много як, където го използват принципно хората за търсене на информация, линкове, ала-бала, ама не, българските хлапета ще има Google, трябва да питат на всеки коментар всичко. Даже в замундата на някой филм трябва да питат линк, откъде си го изтеглят този филм. Вау! О, трите хикса, класика от трите хикса просто. Твърде много логика. Чакай се как се засилваше така. Как се правеше това на трите хикса якото? Ето, като се засилиш и удряш с два крака. Падаш ли си? Не, с един крак. С един крак. Ето така дете влиза с коляното. Има ли го? Засилваш се и това пънча ти. Това дето удръш. За задържане или просто цъкнат? Не, просто цъкаш. Е верно. Yes. Това много ме кефи. Цак. Трите хикса просто. Той ще направя една другата класика ще направя. Не, няма направя класиката, ще направя това. И трите хикса обавец на тази игра. Убав. Suck it! Suck it! Гледай го къв нагъл това, Гледай, аз съм трите хикса, Ела тук е китаец Мишинокио. И педигри! Опит за туш.
И победител е 3 хикса, дами и господа. Уникално размазване. Нека видим повторението. Не, няма гледам повторението. Даже си играл още един матч. И ще се видим в епизод номер 2. Де-факто от моите. Моите са на ново, между другото, епизоди. Йоп. Да, тук е Стивън Ричардс. С гадната песен, дето ме дразни винаги. Още като малък се дразнах на тази песен. Много ме дразни. Някаква алармичка. О, тук сега ще игра срещу класически противници. Значи... Запознайте се с Дуо Браун, Grandmaster Sexay и Пери Сатурн. Дило Браун, Grandmaster Sexay and... Кой каза? Пери Сатурн. Да. Пери птичовката. Пери Сатурн. Само не знам, ако е много бърза. Ако ви е много бързо, извинявам се, ама... такава е самата игра. Така ми върви. Понякога много се забавя, а понякога много се забързва. Много тъпо. Ела си, Пери. Да, вкъщи, ела. Миу, миу, миу. Това ще ме контрира, знаех се. Майка. Няма да се бия, защото има спешъл вече. Бей! Спешъл. Ева, това не е много силен, така че го пречукам. Аз им толкова малко кръв, че няма на къде. Сакет! Естествено, че някой ще напише в коментарите: ще играеш ли 2011, 2012, 2015? То го няма за комп. Той има емулатори, обаче пак ще ми цепи много. То просто си е направено за PlayStation 2. Ако ми дадете HDMI кабел за PlayStation 2 си записвам, аз там си имам кетча 2009, 2007, 2005 си го имам, в смисъл само да. Но Веном, искаме да видиме Джон Сина. Еми, добре. Аре бе, как беше това? Така! 3 хикса, клас. Просто класиката на 3 хикс. Бе. Още класика от 3 хикс. Дали ще има още класика от 3 хикс? Ето още класика. Това и ти го чу даже. Да. Сланах какво е. Саблен удар. Плесник в главата. Кой? Неколко плесника в главата. Шит! Не на мене. Шит, гъджа съм. Yes! Не на мене. Направи го на някакъв нещастник. Нещастник! Мага! Чай малко това да не е кралско меле, what the shit, брато. Това верно е кралско меле, бе? Първият ти матч. Втория ми матч е кралско меле. Да. После ще е матч с... не, няма спойлвам. Не, няма спойлваш, обаче как бия толкова бързо в кралско меле, what the shit. LD матч. Как бия бързо в кралско меле, я ми обясни. Какво? Да бия бързо в кралско меле. Просто ги засилваш към въжетата, отиваш към крайните, смисъл те, нали засилваш към едно, отиваш към противоположните, те нали идват към те, прескачаш ги, те си излизат сами. Така ли? Yep. Не съм пробвал, аз пък се пробвам ги туширам. Ако не, те ще се задържат на въжета, но ти само трябва да ги удариш и готово. Че не става ли просто да ги фърля? Не. Еми не става. Това са ти модерните кралски там. Добре, значи сега го засилвам. Аз ти на противоположното и после как го прескоча? И после го прескочи с това, дета тушираш. Ама то даже го подминавам, не го прескачам. Ясно. Не, ти нищо не правиш, просто нали, отиваш на това и го прескачаш. Ти с 3 хикса ли играш? Да. Аз с 3 хикса ще го таковам. Сега ще видим. Мага не. Това ще бъде доста дълъг матч, между другото. Имаш ли паметта за него? Въпросът е, че нямам паметта верно за това. Така че този матч мога да го скипнем, ма не сега, ще видим после. Ама аз мога да накарам да мине над мене този нещастник. Yep. Значи ще застана тук. Той идва. Да, това не беше честно. Добре, засилвам го пак.
О, гай! Това направи па някакво жавешко цамбурна, бати изруда. А, така, метам го. Кърт Енгъл. Опит за туш. Няма туш. Го изкарах го този нещастник. Yes! Успях. Значи вече имам идея как стана. Eliminated. Гъджа, дай пребил. А, така. Хай ти. Yes, motherfucker. Викайте ми Веном елиминацията. Аре бе, така ми Шиноки. Газоки на Газаки. Мичиноко. Аре бе, гъджа си. Чай, аз не мога да цъкна да гледам към него. Абе, стига бе, се объркам копчето за изправяне с това за такова. Езариус, той е по-готини от бабата си. Есариус. Сега засилвам го и го праскам. О, мага, не! Значи просто го засилвам и го удрям. Не, това с мега засилка. Това е Есариус, беше този с червената коса, нали? Не, тапак. Да туш лети. Ето е тъп. Викаме му за тъпя. Еза, Тереза. Майка Тереза. Добре, сега ще пробвам. Аре бе, изправи се, майка. Тя е! Ще го става това. Така е, мри бе, нещастник! Бе, гъджу! Yes! Веном елиминацията. Дами и господа! По-елиминирани от елиминираните. Айде! Suck it! Аре, Кришчан. Сега ли трябваше да влезеш, кога имах спешъл, а? Абе, нещастник. Верно ли бе? Верно ли бе? Абе! Верно ли бе? Гледай го, не можах да му направя спешъл. Много е жалко то. Аре бе, гледай го е! Той е по-жалки от Мазачо е! Ага е! Мазачо! Така. Така е! Топа, какво се кефиш бе? Китайци. Asian. Так, ги засиране на тука. Удрям го. Yes, това е добро. Бам! Гъджа! No shit. Сега го засилам на тука това неща. О, манка, той към ъгъла! Нещо готин ли си, бе? Джингъл Прайд Мегазорд, бе! Мегазорд. Това няма никакъв смисъл, знам. На ракиши газа му мириши. Holy shit. Ще ти кажа нещо. Охо! Да, влезнете ми, ако искате целия туку. Много готин песничка. Изнесъл го то нещастник. Още преди му свърши песничката. Сега засилвам го на тука. Мака, не! Не, ти къча съм! Мамка му. Елиминираха ли? Елиминираха. Нищо! Ще продължим в следващия епизод с някакъв матч, който ще ме постави на друго място и ще видим за какво става въпрос. И довиждане в следващия епизод, дами и господа. И пишете коментар, ако ви харесва и ако искате на някакви други неща, ще